нека ви заведем да видим колата, да намеря ключ първо и да организираме вече разговор. Падна ти батерията на микрофона. Шегувам се. Айде да ходим да гледаме колата. Говорихме, не знаем къде е колата. На първия пил тя ми пеше: Ванка, прави какво искаш с тази кола. Мъжа ми вече няма нерви фана и напусна, взе си багажи и си изнесе. Викам, стига. Добър ден, това сме ние. Здравейте! Добър ден. Всички си имат кетчфрейз, само аз нямам. Аз трябва да си измисля нещо. Както и да е, ние сме се събрали тук с една цел и нашата цел е да помогнем на тези хора, които действително имат нужда от нас. Първия проект вече сме го намерили и искаме да ви разкажем накратко за него. Още точно, ние отдавна си го мислиме да го направим. Това обаче се нямаме първи случай. Все така се случват нещата и един ден ми писа една жена на Вайбъра на служебния: добър ден, така и така, искам, ако може да помогнете на мъжа ми с колата, защото вече ходи от 2 сервиза, дава по 500 лева за работа. Сега говоря, нали, по памет. И ако може, нали, да направите нещо, ще съм крайно благодарна, защото той, нали, не успява до сега, няма възможност, нали, по цял ден е на работа. Човека работи, така разбрах, че работи в гората някъде, явно дървар ли е, нещо такова. И сега колата вече е при нас. Той знае, че къде е каза, че е при сина му в София. Нещо такова ли? Вие сте го излъгали? Да, излъгане. Реално какво сме направили, ще покажем кадрите. Ако искаш, можеш да ги вмъкнеш кадрите от пътуването Марио сега. Здравейте, Катя. Здравейте. Аз съм Кристиян Витанов и заедно с Ванов от Pitstop и Нончев се заехме с вашия проект, така да се каже. За което благодаря. За нас е удоволствие. Напърво да ни разкажете какъв ли е проблема на колата? Така, проблема на колата, ние караме от 2010 тази кола, Nissan Almera, и в последните, да кажем, 3 години, 4, почна много да гори масло. Пушенето няма да го коментирам изобщо, нали, че отзад след нас става мъгла. В Габрово преди 2 години се опитаха да ремонтират, казаха, че са ремонтирали, не знам точно какво е сменено, реално нищо, след като взехме, пак я карахме пак по същия начин. Продължава да пуши, продължава на определено количество километра да се доливат, да се долива масло. После се доверихме тук на, нали, местен автомонтьор, който поддържа колата през годините. Опитваше се и той, нали, да я направи, каза, че не е отварял двигателя, сменил е нещо странично покрай него, което да подобри работата. Беше, може би, за месец някъде някакъв по-добър вариант. Поне турбото му бяха оправили, защото то се беше загубило в един момент на колата. Нали? Но продължава да се доливат маслото, продължава да си пуши колата и съответно изобщо не е сигурна за дълъг път или за каквото и да бъде. Ясно. На този етап нямаме възможност да купим нова, защото единият син завършва езикова гимназия в Ловеч, предстои му кандидатстване, другият завършва Технически университет в София, предстои магистратура, нали? И веселбата вкъщи е наистина на макс. Но пък колата е необходима, защото всички са шофьори. Ние имаме още една такова малка Volkswagen Polo, тя е моята кола. По-скоро за градска, нали, караме тук по-на къси разстояния. Това е колата, която е по-задълго разстояние и която е общо взето семейната кола. В момента сме вкарали и големия си в едно приключение. Нали, поиска на баща си колата за 2 седмици в София. Това му е първото взимане. Нали, знаете как баща се разделя с колата си? Много трудно. Да, и всичко е под напрежение, как ще се кара в София в това време и така нататък. И всички общо взето, никой никого не лъжи. Това е една благородна лъжа на този етап. Разбирам ви. Колкото разбрах, той имаме и един така по-специален момент. Рожден ден предстои, да. Да. Следващия месец. И този. Вече този. Февруари месец. Вече е този месец, да. Той кога е рожден? На 27 февруари реално му е рождения ден. Значи трябва да натиснем. Поемаме ние случая, ще дадем всичко от себе си и бързо да оправим автомобила. Так му ще е страхотен подарък. Абсолютно, защото, нали, както казвам, това си е... Без него, без кола си за никъде. За абсолютно е така. Поемаме, много ви беше приятно и ставаме и продължаваме един хубав и
Много, много благодаря на вас. Успех във всичко, което правите. И огромни благодарности. Наше удоволствие. Всичко най-добре. Така, видяхте жената, видяхте какво сме направили, значи взехме се пътака, колата вече е при нас тук, вече е при сервиза ни в Лозен и от тук нататъка остава да я огледаш ти, Иванка, да кажеш какво има за правене. Да, историята, аз горе-долу тя ми я разказа, че сменява турбо един път, чупи се, сменява втори път турбо и от тогава, нали, е окей колата като турбо, но харчи много масло. Той затова даже тя ми писала един жената, вика, Ванка, той всеки ден се обажда да се неми, долива и масло, гледай маслото дори. И даже сега вика, ако събрал някой лев такова и планира, нали, като върнат колата да я закара на сервис, нали, за да я оправят. Да. Колата не е мърлява, не е гадна, видяхте, нали? Сега има малко кал, понеже тук при нас улицата, знаете каква е отвънка. Тестовата ни улица. Тестовата ни улица, да. Но като цяло, като гледам колата, така не е някой батак, както се вика при нас, а е свежичка колата, нали, за годините, защото това е 2000 Човека се притеснява за нея. Да. И мислим, че ще се наложи да извадим двигателя, да го ребилднем, да го освежиме, така да се каже, и да се вози човека без разход на масло. Надяваме се. Има ли нещо специфично преди този вид на мотори, който трябва да знаят хората? Не, тя е с Рено мотор. Не ни е много познат на нас. Колегата Наско, нали, е по-запознат с тези мотори. Ние правим всякакви, нали. Този сега няма как да го върнем, той е с добра кауза. И действаме, ще го направим. Супер! Ще закараме турбото да го проверят, пак отново, нали, ще го пратим. А турбото сменено е втора употреба или е ревизирано там? Доколкото знаме ново. Да. От София някъде е правилно, колкото знаме ново и сега е окей. Няма значение, ние това ще го проверим турбото, ще проверим и дюзите, ще нагласиме мотора и така. И се надяваме всичко да е окей, да си кара колата още доста километри без да се притеснява, нали, от такива разходи. Дай Боже, това, което ще направим допълнително, ще я прегледаме. Ако има нещо, което е наложащо, ще бъде подменено и то. Да, и се надяваме да успеем в срок, докато ако не ни разкрият, нали? Това ще е най-хубавото да не ни разкрият. Да. Дори с цел да има някой скандал между тях, сега ще го претърпят да. малко. Ще бъде интересно. Това ще е по-интересно, Къде е да. колата? Няма, всичко ще е наред. Да не каже, я ми снимай колата. Дай да видя докъде е маслото щеката. И предлагам аз, понеже, нали, има такива формати вече по Discovery и ще снимаме процеса на извършването на самия ремонт, процеса на занасянето, примерно на турбото за ревизия, на дюзите, на блока, процеса по разговорите с всичките, с доставчици на части, между нас. Така ще вкараме такова да направим Аз знаеш как си го представям? епизод. Според вас ще е добре ли, примерно, накрая, както Пичо прави ми колата, за музика сме дали $1000, за това сме дали $500? Ще е добре ли? Или не е хубаво по принцип да се знае колко пари са дадени, защото се каже, че е показност, нали? Не, то не е въпроса до показност, просто ми дойде като идея. Може да не го сложим, да. Но по-реално Но не в този канал, да. Да, в този канал може би няма да работи. Целта е тук наистина да направим нещо добро за хората, които така не се намират в някакви ситуации. Аз предлагам обаче да отидем да видим колата, въпреки това тримата. Може би нашите... Нека ви заведем да видим колата, да намеря ключ първо, да видим колата и да организираме вече разговор. Падна ти батерията на микрофона. Шегувам се. Айде да ходим да гледаме колата. Не, това е един дръглив Струнски. Днеска го карах. Защото е фейк някакъв. Не, защото е фейк, вика. Ето го е. От скулбата, виж. Много яко. Да. Аз никога не съм обичал ключодържатели, ама ето. Тръгваме да видим сега нататък. Давай. Бошко, не се смей, че ти го правиш. Забележи, че е чистичка, колата е свежа. Да, тя е ремонтирана колата за това. И сега вече трябва да видим защо харчим сърце. Но работи доста шумно или просто така работят? Просто си е стар дизел. Вижте, стария с роторната помпа. Да, колата не е занемарена. Поддържа си я човека колата. Дай виж и вътре, виж как. Докарана е чиста, разбираш ли?
Явно Ще му така си, направим един детайлинг безплатно вътре. така си я държат. Супер. Да. Амортисьорчета на багажника трябва да смениме. Ще вземеш някакви. Смениме амортисьорчета на багажника. Виж, има си всичко. Много такова. Кабели за ток си има. Виж ли, Браво. първа помощ, това, всичко вътре си има човека. Ево, значи си държи на колата. Гледай ми се струва, че ще стане. Аз съм сигурен. Кава снимай така тук малко да и после как ще издадеме. Ще дадеме ли срок? Аз мислим за около седмица да успееме, края на другата седмица да е готов. Ами, зависи от теб колко време ще ти трябва за мотора. Изгаси го, ако искаш да си пиеш и ги обсъдим тези неща. Защото тя има малко повече работа, не е само това. Целта е, ще пробваме да намерим едни джанти, Нонче ще потърси едни джанти. Да. Аз ще купа, не знам какъв дот са гумите, но не са най-свежи. Ще купа аз едни нови гуми, защото ние обичаме нещата да си ги описваме, не сме от хората, които просто помнят. Така, Групата ли пишеш? да, Ванов двигател, Така. Нончев джанти, Хрис гуми и при нас ще направим профилактика на климатика. Да, и ще огледаме вече. Аз тук ще огледам спирачки, какво ще има там по дискове, това, накладки. И детайли Как при са? нас. Накрая. Ами имаме план и програма. Имаме план и програма. Действаме го. Аз ще го викнем него, когато вада мотора, Да, ще да направи, да снима. да направи някой кадри, че е хубаво. И така. Имаме Айде. всичко. Да, Действаме. Добре. действам. Здравейте на всички! Както се разбрахме, нали, вчера почваме вече с автомобила. Колата е вече в сервиза за вадене на двигателя. За ваденето се грижи Жорката, после заедно ще го сглаваме и ще го разглаваме. Сега ще видим на кой му се падне тази чест падне. Жорка, такова не си свалял. Това е обикновен стар дизел. Интересното е тук за тебе, че не е да е ваг. Тия ваговете Шкоди ти ги разглаваш за един обед и фъргаш мотора. Тук не знам, съвети не мога да ти дам. Трябва да видим дали има фреон да го дръпнем, източим маслата и да действаш. Като го гледам, не е много сложен, а? Май не. Да. Така изглежда. Добре. Даже Почваме лека по лека. Аз ти пожелавам успех с ваденето мерси. и така действай. И вече е долу. Това бът без бързане, без нищо. 2-3 часа. Нали така? Да, нормално. Да. Без зор. И сега отделяме алтернатора да се провери, стартера да се провери. Като цяло го гледам, няма много течове. Нема, турбото е правилно гледам. Турбото си личи, че е правилно, да. Отзад няма, тук има малко. Като цяло е добре. И тук по масленото тяло. Сега какво следва? Сега да го разглобим и Но това все едно, че е било тук някаква фабрика за трина. Това от кората. дърводелци не бе. Това от кората отгоре. Ето обукук. Аз за какво ги мразим тия кори? Ама нямаше я тук. А? Или е свалена? Аз съм свалил май отзаде, А, да. вътре може. А я да откачим ангренажа да видим. А? Дай кола и като гледам сигурно е сменявана. Бе. Човек си е поддържал колата. Няма значение, ние ще му сложим нов. И така. Продължаваме с разглабването. До сега никакви изненади няма. А? Няма, нали? Не. Всичко е 6.
Тук е текло малко маслце. Трябва да ги пита на нещо, защото е обслужване, ама сега така и така го събираме. Ще сложим и нов ангренаж. И така. Но като цяло, виж, някой е свървал тук, гресирава тия работи, а? Виж, полоската е свалена и агресирано. Колата си имаше отдоле това, кората. Да, с колите си Страничните имаше кори, всичко. всичко си имаше. И като цяло гледам не е зле. И генерацията се отви нормално. Да. Тук се не е скъсало нищо, напред нищо се не е скъсало. Единственото масълце има тук, това къде е фъргало някъде от, тук от мотора, от полоската или от какво е. Еше, ако нямаш усервиза тел, значи нямаш нищо, иначе няма как да задържиш гърнецето тук. Така взимаш телта, връзваш и готово. Катализатора вече го няма гаранция, да. Не е еко. Няма да му слагаме катализатора. Гледай каква смешна турбинка има, гледай. Еш, това е малка. Това е специалиста, където прави всичките Шкоди VRS-а и него го занимаваме сега. Има там 3 за сглобяване, ама сега този проект е с приоритет. Добър ден, здравейте! Сега е следващата операция по разясняването какво се случва с мотора. Сега се обаждаме на Асенката с шлайф базата, където сме изпратили вчера двигателя, за да видим в какво положение са цилиндрите, да ги замериме и да видим какво ще го правим. Само се обаждаме. Да видим, ще минем ли само сегменти или ще търсиме бутала. Ние може да го замериме, но все пак да го замери професионалист. Както действаме с всичките наши двигатели, които правим. Айде сега да видим дали се обади. Ало, добър ден, Асенка! Тръгнал съм към теб. Тука си. Айде, идваме. Готово. Значи, пристигаме. Всеки път обърквам пътя къде беше. Общо взето е това. Маслените сегменти беха много запечени. Сега вече не знам Нончев какво правят с джантите, с Христа, ама другите неща. Но ние с двигателя действаме, мислиме за 2-3 дена да го съберем и така. Та, ще се видиме при шлайфист. Вече сме стигнали при Доктор Мотор в Орландовци. Ето тук, сега влизаме направо изненадващо и почваме да се пазариме, да прередиме другите. Тук само аз знам как се влиза, давай. Виж сега, непочистени глави не се приемат. Да си почиствате авточастите, непочистени глави не се приемат. И сега, това ни е фанал, виж и... Да, от вратата. Така обичам хора с мръсни ръце аз. Айде, заповядай. Тук се случват нещата. Качествените ремонти се случват тук. Ама това така трябва да се работи, бе. Значи по-добре да работиш с пияни специалисти, отколко с трезви идиоти. Значи това е Асен. Това е Асен, който се грижи за нашите блокове. Затова са здрави, батко. Всичките са успешни. Така. Добре, какво трябва да се случи сега? Тук сега трябва да видим къде отиде лания блок. Така, виж, точно така, нищо подготвено няма, да видят всичките. Така, това е на нашата женица мотора. Да видим ти какво ще кажеш. Харчи масло, ти си... виж сегмента. Отваряте го с проблем харчи масло. Да. Добре. Това е 1.5 дизел. Рено. Не, това е такова. Нисан. Мотора на Рено. Да. 1.5 дизел. Добре. Хайде да измерим първо буталото, да видим какво ще каже то. И след това ще преминем към цилиндрите. Като питат хората какво се случва с мотора ми, това, онова, така като видите, аз карам двигател при този човек, ама тук карат много колеги и тук не е бърза помощ. Не е бърза помощ. Тук си има ред, това. Некой път го изнасилим да остане да свърши нещо по-бърже, ама не мога постоянно, нали бат? Така. Вънка, какво знаем ние в случая? Че буталото трябва да е кръгъл размер, т.е. 76. Извинявам се, цилиндъра трябва да е в кръгъл размер, буталото винаги е в минус, между 4 и 500, зависи, може до 6, зависи от диаметъра на буталото. В случая, това бутало е в минус 1,10. Тоест от него няма поне 500 от полата. Което значи, че това бутало, ще има какъв конус има. Има някакъв конус, но като цяло буталото не става, даже е 89. Добре. Диаметър на цилиндъра трябва да бъде 76,0. Следяваме 76,0. 76. Дай да сварим едно уръче.
Ни питат, там има такива специалисти. Вие, Аз по какво- принцип Вие какво мерите, какво правите? хич какво не такова? обичам такива, защото все има някой, дето Разбираш? въобще... А идея си нямат какво Да, се ама случва. Да, разбираш ли се? аз тук при мен имат ни момчета, ето да почат работа, аз вика това го мога, гледал съм го в интернет. Да. И общо взето всичките там нещо четат, гледат, правят, тръскат мозък. Да. Ето, и при нас се замерват нещата, ама аз се доверявам, аз си ги мерим там, питам и се доверявам на човек, къде това работи постоянно. Така, За да няма... това трябва да ни бъде диаметър на цилиндъра в заводски вариант. Казахме, буталото е 500 назад, 6. Тук какво се случва? Тук има отваряне от между 2 и 3. Надолу затваря. Долу затваря. Като елипса. Тук е една. Тук дори е 0. Значи този цилиндър като цяло не е толкова износен. Има малка елипса в него, но ето тук вече има проблем. Тук е 500 над размер този цилиндър. Ето, и елипсата е брутална. Да. Значи, този цилиндър като цяло е много износен. Тук е за ремонтно бутало. Този не е толкова. Този като цяло е кръгъл, 200 над размер. Да, 200 е. Ей това. Тук са 3. Надолу затваряна една. Тук има 2. Тук има 4. И този като цяло е много... Добре, какво се получи от това само един да се износи повече? Това е много интересно като цяло, защото се носи само един Може би, цилиндър. ако е имал проблем с дъжда, която постоянно е препиквала, това, как се казва... Температура. Темпер. Температура. Защото той най-вероятно този блок и челно ще има проблем с кривината, по-скоро температура. Нещо, което може да е точно Защото аз пипаща според фюза и мен така е нататък. отварен, защото виж как е белезен тук това. И някой нещо е... Нормално Да. тази кола на години. Да, тя не е нова. Така, това за да го И направим... какво следва? Сега ремонтни бутала. Ние бутала ремонт. Аз за този мотор мисля, че буталата върват през 50 и не през 2,5, т.е. на 76,50 бутал. Престръгва се цилиндъра, след това се хонингова, челосваме блока и е готов Добре, за експлоатация. от мен трябва бутала да ти донесем. 4 броя. Ти имаш човек, къде мога да видим дали има. Ще проверя Добре, и ще дам цена. готови сме. Това от нас. Айде, чао, Бъдете здрави! живи и здрави. Добър ден, това не знам около кой част от епизода ще бъде, ама си е пак добър ден, нали така? Какво става с инжекторите, само момчетата ще ни покажат процедурата по работата, как ги чистят, как ги качват на стенда и така. Та отиваме в Герман, с мотокарче сме, нямаме проблеми с инжекторите, с нищо, ток имаме, специален поздрав за всички токаджи. Закраси електричката ли? Да. И закраси електричката. Виж тук какво става. 14 км са минали след заряждането. Между другото е добре. Това нали, извън темата на епизода. Няколко дни тук тестваме тази електричка. Струва ми се добре. Ще видим Хрис дали ще ни я даде като служебна и те така. И трябва да има с какво да се придвижваме, нали? Сега ще правим епизоди такива, къде сме свързани малко повече с движение и трябва нещо, но пари за бензин няма. Пасата много харчи, бат. Се видиме при хората с дюзите. Тук се работи. Тук се работи, влизаме в подземието. Тук, батко, какво се правят сега? Тук само ги миеме. Само ги чистите. А кои са? Това от начало тук са почнали да работят, не? Нали? Затова ти е мило за тази стайчка. Като за начало да ми обясниш каква е тази система това си е Това е Delphi Common Rail. Delphi Common Rail. Много гадна система. Що? Много е капризна на нашето гориво. Така. Помпата почва да пуска стружки, тук вътре има една подкачваща помпа. Да, гледам, че е много голяма. Много голяма помпа и пуска много стружки, но унищожава дюзите. А ремонтират ли се по принцип? Да. Това Има е си добре. оригинални части, всичко си има и се получават. Но после е лошо гориво, зарадили се и ако пък не се измия резервуара, точно 5 км и Същата работа. всичко отива в кофта. Ясно. Значи трябва да свалим резервуара да измием. Задължително. Според теб има ли проблеми тук, или? И като гледам какво е състоянието, абсолютно никога не е пипана. Да със сигурно ще има проблем. Добре. Ама сега ще пуснем да се измият, да се Окей. изчистят, след това ще сложим на машината, да не какво ще се получи. Добре, айде. Ще трябва да се дефектира, като се отвори цялата помпа, да видим дали има по-самите елементи и дали ще може да я ремонтираме.
Значи сега вече дюзите дойдоха измити и почваме да ги качваме на стенда. Вече е свързана с всичките маркучи и адаптери. Сега в момента и пускаме тест за плътност. Да видим дали някъде отвънка ще тече, отвътре дали ще избие налягане. Да видим дали отвътре нещо ще почне да избива, отвънка, течове, сливите. Сега в момента е надолу на 1400 бара, без импулси, Да, седи си на само дута. на налагане. Да. Гледаме дали ще потече отдолу от съединителните клопки. Това аз съм виждал такива направо такъв примерно. Да. Сега видя, че тук е добре. Спираме. Сега ни пита дали е добре и вече преминаваме към същист. Защо не тече, то видимо трябва да се види, нали? Видимо и тук на измерител от клапана вече. Да. Там видяхме, че е окей в грани. Това е единствена стъпка, която дава ти да променяш нещо. Да казваш дали е добре или не е другото. Иначе тя всичко сама се прави. Нито мога да се мешаш, да спираш, да прескачаш стъпки. Абсолютно всичко сама. И тя вътре, когато участва, сега дори и тук да ни пише, че е зелено, навсякъде всичко да покрива, след това като отворим вътре, и като има, дето видяхме в другата ръжда, и подобни събрало налепи, точно това друга го виждаме как почва да играе. Неравномерна работа, както и на кола. Но това на колата няма как да се усети, защото тя на 1400 бара да я задържиш по магистралата, това е много време. Трябва да сгъстя долу. Ето сега виждаме, че и клапана е добре. Значи, това мина, теста е окей, така ли? Теста на момента е окей, но да видим сега вече надолу има празните горива, къде са празен ход. Reinjection, точно където колата ще се чуе дали каяка, Сега под налягане. дали ще има корекции, да. Но вече най-пак точната е да се разглоби, да се види всичко на микроскоп. Да. Защото тук на машината си гледаме червено и зелено. Един приятел той е делтонист, даже не ги различава и всичко му е добре. И червеното и то му е добре. Всичките за добре. Питам тук, това що е червено? Сега като отворим разпасквача ще разберем. Най-вероятно разпасквача е заминал. Това L коя е? Празен ход, точно Празен да ход. гледаме корекции. Празния ход, да. Диагностиката точно това с корекцията. Една сега както е седмица, другата като е четвърка и ще имаш висока корекция. Но не винаги е корекцията в дюзата, но това е друга тема. Да, това там, като гледаш на диагностиката едно, ма тук си е специално само за дюза. Само за дюзата. Докато там е състояние на цилиндър и много други На работи. всичко. Да. Точно за това всеки вика, ние сме ги гледали на диагностика, дюзите са добре. Значи, окей, ако всички се показват хубаво, значи е добре. Да. Значи и дюзите са добре, ама това на празен ход, нали така? Така. Не е на газодупка. Ами те повечето има деца на газодупка, не може след 1500 оборота. Да. Има ли опция на празен ход да е окей, дюзата, а на газодупка да е лошо? Има. Така. Затова най-правилното нещо да провериш една дюза да качиш тук. Да. Ама И да те разглобиш. те всички бегат, защото е свързано с сваляне, тестване и после пак обратно качване. И всичко е пари. Вие не са ви ги подарили тия машини, нали? Купили сте ги. И всичко беше в магазина. А с това течност е вътре това? Как се водеше? ХАТ 400. Не е Калибрационна не е нафта, ще остане без зъби. Тогава това е еконек. Това е. Защото тия налягания, ако гръмне тръба, директно се забива в кръвта, натравяне на кръвта, това поне е щадящо организма. 4-5 евро е литъра. Нашите тираджи колко нафта са изпили и как им няма. Как беше не без зъби? Така и сега това като... Тук това вече е преинжекция, точно когато подготвя цилиндъра за работа тук е много, най-вероятно трябва да е за неплътно. Пак си пусна нови секунди. Да намери копа обратно. Ага. Обратното и тръгва да почина къде. Не е нещо, кой знае колко, но
Пак всичко е според зависи какво търсим по дадения автомобил и с каква цел ще се използва. Тест. Финиши. Финишираме. Това ще ферментираме разпечатката. И това всека една дюза. Да. Колко време минаха? Некъде 10 на минути като гледам. 5 по 8, 40. 4 минути. Принтера ни се раздава, май. Принтера ни нещо се... Такъв е. Окей. Тук лик тест. It's not okay, а? Това пак вече, ако ги като принтираме и другите три, тогава ще разберем най-точно какво се случва. Да. Защото в момента пак си гледаме тикчета и кикчета. И вече ако всичките са еднакви така. След това вече сравняваме горивата. Няма да ги гледаме тия накрая тикчета, ще ги гледаме тук каквото е дал. 37,8, другата ако е 50, проблем голем. Да, ако и другата е 37 минуса. Пак горе-долу ще доближи, но пак ще гледаме и тук какво се случва. Да. Ще разгубиме да видим. Ясно. Добре. За пръв път те виждам малко да работиш. Аз обикновено работя вечерно време. Когато не ми звъни телефона. Нали? По принцип да, по принцип това вечерно време е най-хубаво да се работи, защото ако можеш да си го позволиш да. Да. Ето сега тук е събрал съвсем малко налепи. Не е нещо фрапантно, но трябва да проверим и другите и вече тогава ще видим дали са за рециклиране или не. Тук в момента не виждам наличие от стружки от помпата, но да разгубим. Не и там ще се покаже. Това много ситни тия работи, бе, човек. Тук, това са най-претенциозните дюти. Делфи. А що? Английска работа. Англичани нищо не могат да правят. Нямаш никакъв механичен реглаж, всичко разчиташ изцяло абсолютно на код. Добре, другите си имат механичен реглаж. Да, имат си механичен реглаж, фари, пружини, абсолютно всичко. Това дето е тук Да, цялата трета степен, това е механичен реглаж. Това не нещо е ли няма. прави дюзата по-скъпа това? Не, даже по-евти. А след това, че го видим там на това. Микроскоп. Айде да видим. Износването. Това тук. Точно. Тук. Да. Това тук е износването. Ага. Защото това тук има работния конус. Ето тук сега виждаме някакви наличия на тръгнал ръждичка. Тук по принцип, когато помпата тотално се разпадне, тук навсякъде всичко е надрано от стружки, така има така всичките тия отвори са съединени и там са минали стружките. Тук не е така. Тук не е така. Да. Най-вероятно вътре помпата е свежа, но ще видим след малко. Тук почваме първо с отваряне на помпата, за да видим дали вътре има наличие на стружки и боклуци. В противен случай ние ще си отрепаме, както казахме преди малко, измерителите. Първо трябва да отворим да погледнем и след това вече... Ти като ние пакистанците въртиш с върток, индийците. Да, наистина. Но това сигурно е удобно, щом... Тия хора, щом работят, така значи е удобно. На мен ми е удобно. Дява си уния с едно десетка и такова на Тойотата на место на земята правят ремонт. Ремонта. Това е първият етап, който да проверим дали има боклуци в клапана на помпата. Тук в случая не се виждат. Да. Най-вероятно вътре ще е окей самата помпа. Може да живее. Да. Като всяка една помпа си има номер и по този номер се разглобява в лицензирана програма и там може да видиш вътре частите. Това са ролките, които са много важни да са здрави. Почваме да ги гледаме дали имат с просто око износени. Ето ги в момента тук има, където се е търкал самия метал. И реално е тези стружки, когато почнат да тръгнат да се износва и долу, видиш ли в леглото има сянка. Това вече при помпите се вижда с просто око. Като биелен лагер, основен на BMW. Точно така. Като на BMW вика.
Как се е износил? Да, така се гледа. Точно така. Тези не са за в кофата, но са окей. Другото, което е, трябва да се видят и тези буталата вътре, където са. Те са здрави. Де факто А това може и да е живее. целият елемент, който е. Ето, Чакай. има някаква гумичка. Да. А тия гумичките части има ли ги нови? Има ги. Има ги и задължително трябва при всяко едно нещо отваряне, затваряне задължително нови, иначе в противен случай може да протече. А колко още има, не? Добре, Сега- тази машина с каква течност е пак с така? Калибровачна, да, всичките машини са Да, ама с това останало малко тук от нафтата. точно от това нещо, аз когато я разгуба, я точа в ето това нещо и това после отива, да кажем, в някаква кола. Да. Тук сега ще видим дали има износване в ролковия блок на тази помпа. Като в една помпа не е само, да кажем, елемента с корпуса. Тя има и ролков блок, лагери, подкачваща, зависи от... Сега, тук вътре може да видим дали е почнала да отделя стружки. Тук тази ос е добре в момента. Като си има предвид на колко години е тази кола, мислим, че е по-добре, защото така се случва тия новите да са толкова по-кекави. Ами, според мен това, което се прави за новите коли е просто за да може автомарката на частите да върват. И техните си части да върват. Според мен това е цялото нещо. Не може... Да, бе, тето, примерно, те са измислили и такива и изкапани помпи и здрави помпи. Да. Как та? Тези от едно време, където са здравите, как могат да карат Това по ми е- милион? това ми Да, е идеята. примерно този спринтер може да кара милион и да дойде 3 пъти през целия си живот за оплътнение само и за втулки. Да. Те е Факто и по-новите. на Тедито голфа помпата, само че е донава за 4 цилиндра. Да. Но Тук ги настроях така щупчето с вакуума. цък-цък, нали? Да, бе, нали? За това гадния болт нямаше ключ. Да. Набиваха на чаша. Има ги, ето го. Така. Това е подкачващата помпа. Тук има нещо, ми се види. Това е където Крис казва от малко от ръжда, това нещо се вижда и тук. Това не може да го ударим на воднашко, как е това? То може, обаче всичко е в допуски. И като ги изместиме Обаче, тези, кой ще сбере това цялото после? цялото нещо ще го съберем. Ето тази помпа в момента е окей. Много леко е тръгнала, но това не е проблем. Това се опирало тук, къде Да. работила. Но това не е проблем. Ти ще събереш това после. Да. ще я Това е съберем. добър. Браво. И така. Като цяло, Добре, това дай е- един плик, тури плик. Тури плика и беги. да. Това е първият етап, който трябва да се направи. Сега трябва да я събереме и след това да я стендоваме. Като трябва сега да я почистиме, сглобяваме и я качваме на машината. Еми, това видяхме, че сега стигнахме до заключението, тестваме и другите. И дюзите, какво каза? Къде отиде този? Крис? Батко, дюзите, какво каза сега? Какво ще ги правим? Заключението, ето това е заключението за това. Тръгнала ли подкачваща? Не. Не. За заключението. Здрава е помпа. Човека колко време ще си ползва колата? Тази си е техна кола, т.е. те си обичат тази кола, щом ще ги правим и мотора сега, значи... Аз предлагам тогава да сложим вътре нова подкачваща в помпата. Разквачите ще ги обработиме, да им вдъхнем още малко живот. Ще сложим нови клапанчета на дюзите, за да може да си карат хората колата. Защото иначе сега ще я сглобиме и да кажем след около 2-3 месеца тя ще пусне помпата с стружки и всичко ще отиде на кил. Добре, тогава действаме. На клиента няма да казваме нищо, че разбере после. Не, това е най-добрият вариант, защото Да. иначе сега ще я качим и може утре пак да пусне стружки. Той като я направим пак, ако попадне лошо гориво, но така поне да я направим както трябва. Добре, действаме тогава и се чуваме с вас по телефона, когато са готови да ги вземем. Добре. Хайде. Чао от нас. Бъдете живи и здрави и се обичате. Така.
Продължаваме. Значи сега отиваме отново в Герман да вземем главата или по-точно да видим как се случват нещата с ревизията на главата. Ще ни покажат процеса от пристигането на главата при тях, какви процеси минава, нали, и защо трябва да се случи така. Така че след малко се включваме оттам. Сега ще ги изненадаме, а? Да видим. Те знаят, че идваме, ама сега не предполагат, че ще снимаме. Сигурно ще ни почерпа с нещо. Жена ти каза ви не пущам. А? Жена ти каза ви не пущам. Не. Добър ден. Добър ден. Заповядайте. Айде. Охо, тук нещо се раздава. Ще ни покажеш ли сега как се случват нещата? Ще ви покажем, бате. Не сме почнали главата специално заради... Не сме започнали главата, даже сме приготвили там долу. Тук долу. Ще направим специално за кампанията на Бако Иван. Да може да помогнем и ние с нещо. Да, ево сега да снимаш тук да се види как идва. Така идва самата главичка. Не е тая, тая. Тази главичка, да. Това ще е главата, която ще направим. Съответно, сега ще предстои процес по разглобяване на самата глава. Разглобяването на самата глава се състои от няколко неща. Нали? Демонтираме, тези чашки ще се премахнат, които са реглажните. Ще премахнем тези чашки, за да мога да достигнем до самите пружинки на клапаните. Съответно, като премахнем пружините на клапаните, ще установим за проблеми нали, по износване на самите клапани, по износване на самите водачи на самите клапани, дали има повредени легла за смяна и така нататък. След това, като се разглоби самата глава и се установят тези неща, ще поставим главата първо в едната миялна машина, за предпране го наричаме ние, да се измие. След това вече основното миене ще е в ултразвуковата машина, която ще я покажем и нея. Тя ни е една от най-ценните машини, защото ни спасява много от самата мъка по миенето на главите. Нали, за да достигнем ефекти, които може да покажем, ако искате. Вече в готов вариант. В готов вариант главичка, ето примерно може да си избереме тук що пресно едно собарце направено, което също е с реглаж на клапани. Нали, претърпяло е обработка легла клапани, челен шлайф, реглаж клапани има направени по тази глава с подменени оригинални гумички, са поставени на нея. Като ние обичаме да работим само с, нали, когато е допустимо с оригинални неща, за да може да се случват нещата. Ето тук сега съм подготвил също така и ни повдигачи, като нали, може да направим на доста от хората, които се занимават с монтировка и тия неща, така наречените майстори, може да им покажем как да се изпразват повдигачите, защото много хора не знаят и ги напълват на менгимето. Да. Което е много противопоказно, защото като го натиснеш на менгимето, вътре има едно клапанче с пружинка и на това клапанче става свръхналягане от маслото и се прецаква самото клапанче вътре. Ясно. Въпросът е да достигнем до самия клапан, да освободиме налягането от клапанчето. Изличка нещо? Да, ние сме си направили едно инструментче също. То е най-елементарно, не е нищо кой знае какво. Това е интересно, между другото. Да. Това е интересно да го видим. Защото след това се получават процеси, като не се изпразни хубаво повдигача. Много от хората звънят, казват, ами нещо ми губи цилиндър и така нататък, той се предъра самия повдигач. Просто е въпросът да бъркнем през отвора, който това е изходящото за маслото, да достигнем самото клапанче. Ето сега сме го натиснали самото клапанче вътре и вече самия повдигач умеква и излиза през високо налагане самото масълце. Ето това е. Това е абсолютно сега, нали, перфектно изпразнен повдигач. Няма смисъл от усилия да използваш никакво. Няма никакъв смисъл от усилия, от менгимет и така нататък, което е, нали, доста хора съм го обяснил и съм много доволни, че сме достигнали до това нещо. Елементарно, няма нищо сложно. Добре. Така, вече съответно, след като преминем с миенето на тази глава, ще премине през обработката през тази машина, която обработва леглата на клапаните. Ето може да покажем посредством едни държачи, които обработват 3 градуса на самата глава. Това са държачите.
Това е пластинката, която нанася реално 3 градуса нужни на самото легло на клапана, за да работи самото легло. Нали, това се поставя тук на машината, качва се самата глава. Това са пилоти, които влизат в самия водач на главата, които водят самата машина спрямо леглата. Тук обработваме леглата, проверяват се на вакуум. Както също искам да спомена, че доста хора, гледам, че нещо като се е наложило така между майсторите, да надуват в самите портове на главата. Нали, за мен това не е правилно, не знам кой е казал, че е правилно, защото ето тази машина, да кажем, струва 90 000 евро и е измислена да работи чрез вакуум. Нали? Това нещо се монтира тук, натискаше на машината и проверяваме чрез вакуум. Значи, когато достигнем ето тази скала от 0,8, това означава, че тук ето в зеленото хората си го направили. Когато достигне там, значи тези клапани ще работят. Да. Нали? За мен така е правилно. Не е правилно да се надува в самите портове. Нали? Доста хора го правят това нещо. Нали? Всеки си знае. Така, съответно... Да ни покажеш за това? Сега ще разглобиме тази главичка и ще видим какво това се... аз. Това можеш и ти, разбира се. Сега ще вземем едно контейнерче. Да, ни ръкавици, батко. Ето ни ръкавички. Хиксел, нали? Хиксел задължително. Нещо за пиене? За пиене имаме. Каквото искате. Може горе да се качиме до офис, защото сме подготвили да се почерпиме. Ела сега да видиш. Между другото, честита Баба Марта и честит празник на всички българи. Да сме живи и здрави, най-важното. Тия са от китайските, няма нищо. Искаш ли още една? Ти ми даде от силните, яките. Тия яки. Идеална машина, която ще я поставим вътре и на нея трябва поне половин час, не да измие перфектно, поне да повече от маслото и от нагарите да паднат. Тук колко е сгодно, бате? Да, направи се някакви сгодички, защото без годи знаеш не може да се работи. Ама ето. Айде сега се намешам аз малко. Ти си готов с разглобяването. Трябва да извадим клапаните. Ето сега ще обръщаме така, за да ни е по-удобно и ще я подпреме. Или гледай какъв нагар има. Нагара е брутален. Ела снимай вътре, бе. Нагара е доста сериозен. Като най-големия проблем тук при тези е в самата тръба. Можеш да снимаш какъв е отвора на самата тръба. И човека казва не върви, примерно и така нататък, обаче тук отвор няма. Ето, бате, мога да дойдеш да видиш, отвор няма тук. Това е смукателя. И човека вика не върви. Няма да върви, защото вътре е страшно. Но това съответно, разбира се, ние ще го направим като ново. Това няма и да има помен от този нагар. Няма да вадим микрометри да мериме. То се вижда, тук луфта в самия клапан, този е доста голям. Да кажем, ето смукателния в момента без да измита главата, този водач може да се каже, че е добре. Този водач може да се каже, че е добре. Съответно, тя като се измие самата глава, защото сега е с много нагари, да се правим просто е така едно показно, вече финално ще се огледат водачите и ще бъртаме с ватромера вътре да премериме с точност какво се случва. Нали, просто сега показваме на хората, да кажем, ето сега изпускателния водач, този е за смяна. Тези водачи са за смяна. Да кажем, този смукателен не е. Това ще отговорим след миенето. И този изпускателен е. Сега най-важното вече от тук нататък е да премахнем и гумичките. Стефане, дай едни клещи за гумички. Да извадиме гумичките, ти можеш да видиш какви са станали. Това са отдървали като на бавни петици. Като датчики са станали. Е така да премахнем тази гумичка, съответно от тук тя се опекла и вече не работи. Луковта. Ти дава ни ръкавици? Не. Благодаря. Обичам да ги усещам, да видя. Да усещаш. Да. Как стават нещата. Ние сме готови, сега ще покажем къде ще отиде да се мие самата глава. Тук има някакъв свитък, батко. Това е бележчица, всичко е написано, за да се знае кой на кой е. Иван Вако. Вако Иван. Да. Сега ще я занесеме, да я поставим в едната мялна машина. Това е предпране. Това е предпране. Ясно. Тя бута първо по-едрите неща. Само да изчакаме колегата, че тук пералното. Че ние си работиме междувременно. Я какво става тук? Тук ни е пералното помещение. Много глави, батко.
Глави сме се заринали, бата, е страшно. От глави е страшно. Значи, щом има толкова много глави, значи ви се получава, да? Да, значи работиме грамотно. Тук ще влезне първо за предпране. Тази машинка ще я почисти малко главичката. Няма ли да сложиш още някоя да не върти на залода? Нищо, ще сложим за сега само тази, нека се превърти, да мога да се измие. И съответно, когато се измие и установиме вече финалните неща по нея, като дефекти и така нататък, вече ще отиде да се мие тук в ултразвук. Вече тук в ултразвука стават истинските неща, но него го пускаме, съответно го пълниме догоре, той събира между 10 и 3-14 глави, зависи колко са големи. Да се измият всичките. Да, за да може да измия всичките, защото, както ти обясних, цикъла му е доста по-сериозен на него. Да, и за една глава не си заслужава За една глава не си заслужава да го пускаш, защото той си няма никакъв смисъл. И това е една от причините, примерно, да иска повече време за... Ами да, изиска повече време, защото някой хора като дойдат и казва, ама дай, вика, тръкни ми я, вика и да си я вземем. Ела си я тръкни да видиш как става процеса. Трябва да мине първо тук, и после там и после там. Да, ама тя тук става 1 час, там 3 часа и ако има проверка за спукване 2-3 часа, минимум. Да. За да се избият, примерно да се набият новите водачи, ние ползваме и азот. Водач се изстудява, главата се грее, има някои водачи се разпробиват на фрезата и така нататък. И просто не става толкова бързо, както хората си мислят, тръкни ми я, нали, и да си я взема. Значи, ние така не работиме. Значи, по принцип процедираме, трябва всичко да стане перфектно. Ти знаеш много добре. Да, точно такива това. При нас, тръкни ми я, дай ми я за довечера. Точно нали, за това вече... Може, случвало се, знаеш, има и такива неща. Да, ние трета година къде работиме, заедно да кажем и повече. И повече, да. Да. Така, но сега проблеми не сме имали. Надявам се за напред да нямаме. Става ли тестваш за вода? Това тук се тестват главите, да. Подгряваме ваната. Сега в момента ще я пуснем след малко да подгрее, защото ще имаме проверки да правиме. Достига 80 градуса работна температура, горе-долу гониме работната температура на автомобилите, на мотора, да. И ги надуваме вече под налягане. Надуваме под налягане, посредством затапват се ето с тези Да, защото това се разправия, всеки вика, да, колкото има това проверявам, не е такова, разправия се. Това трябва да се запушат всички отвори Всички отвори се запушват на водните магистрали отгоре на самата глава. Запушват се водните магистрали, запушват се всички отвори, надува се и се остава главата поне 2 часа да преседи надута на 80 градуса. Да. За да видим равно и ако видим, че не пада налягането по манометър или видимо няма от някъде изпускане, значи главата е здрава. Просто си има процеси, които няма как да ги подминем и да стане толкова бързо. Ето какво става? Един Джон Дир, да го възстановим и него. Това е много големо. Големичко е, да. Това от Мини Купър новия, фейсовия. И просто процесите си са си сложни. В смисъл няма как, нали, да станат толкова бързо нещата. И аз мога там вкъщи да ги търкам. Както е при тебе същото. Значи, ма за кога ще стане? Кога ще стане? Да, точно това, защото... Ти си свързан с шлайф база за блок. Това нашия ремонт е съвкупност от всичките, като свършат работата, после аз това ми съберем всичко на камара, не е така? Точно така. Оня ден сме били при дюзите, по оня ден при Асен с блоковете. И аз без главата не мога. Да, рано ти имаш и 2 дена обикаляне. Да си събереш нещата, защото като закараш и турбина да се прави, да. Като закараш какво ли не да се прави и просто нещата за един ремонт такъв тежък си изисква доста време. Да. Няма как да стане за 5 дена. Това вече го знам. Това вече си работил. Това вече съм работил. Сега само ще ти покажа на шлайфа. Мога да работим вече на това. Да, показвам ти на шлайфа и си готов. Да изкарам някои леки аз. Да, днеска 3-4 главички да тръкнеш. И си 6. И си капитан. Да ми покажеш, аз съм работил на така, слушай, в Англия съм работил на онаке търка клапаните отстрани, така. Да, значи ето това е машината за клапаните. Така съм работил. Ако се правим аз съм скрита лимонка. Това не е машинката за клапаните. Аз съм скрита лимонка. Да. Ето колегата мога да даде един клапан даже. Да, пробваме един, да покажем как става и това. Покажем как се случва. То няма значение да са нейните клапани. Няма никакво значение. Въпросът е да покажем на хората как се случва. Какво се случва процес. Точно така. Защото нейните клапани са така, ще ги подмениме с нови. То стана ясно. И най-важен за реглажа на тия, които са механични повдигачи, що всеки вика, ама каквото има толкова да и правят на главата, какво да регулират. Да, значи много е, самия процес и при реглажа също е много специфичен. Значи реглажа също става на тази машина и нали, реглажа става посредством отнемането на самото стебло на клапана. Обяснявам защо. Защото, ето да кажем,
една такава чаша, примерно, за реглаж да купиш, струва да кажем 20 евро. Да. И ако трябва на човека да му вземе примерно чаши, 8 бройки реглажни, в нашия случай по 20 евро ще отидат 160 евро само за чаши. Да. И Които в много от са окей, случаите, обаче не са подходяща дебелина. не са подходяща дебелина, за да станат, защото като обработиме самите легла, като шлайфаме примерно клапани, те отъват надолу. Съответно, отъват надолу, какво значи? Приближават се към самата чаша. Да, става по-плътно. Става вече по-плътно и няма место, няма хлабина. Трябва да отнемем от стеблото. И затова, нали, и тук отнеме доста време при реглажа. Да кажем, ето сега за 24 клапана Subaru отнема между час и половина и 3 часа. Зависи. Тук пък има едни хапченца, които се слагат. Да, също те се шлайфат, може да се наложи пък някоя чаша да се качи да се шлайфа на шлайф машината. Това си е време. И много време отнема и не става бързо, нали? Няма как. Както казваш ти, хората викат, бе, какво толкова правиха на тази глава? Да. Или какво ти толкова при на този блок, или какво толкова при на този вал? Аз това ти пиша да ми пишеш на Viber, на тази глава какво сме правили. Ти казваш легла, чело, пасване. Реглаж, примерно, така нататък и така нататък, за да можеш да обясниш на клиента. Ето, примерно сега тук имаме едно клапанче, което ще го сложим на машината. За да може да го, съответно, да направим ъгъла на самия клапан. Вече той е 45 градуса при този автомобил, който ще шлайфаме в момента. Елате колко беше крив? Да, подаваме горе-долу по 2-3 стотни. Ето той, в момента, който замъкне, значи е прав. Това е. Знаеш как се работи на тези машини? Горе-долу съм се понаучил. Аз съм мислил, че само началник. Ето така изглежда вече шлайфан самия клапан. Така изглежда самия шлайфан Ти клапан. трепере ръката, значи си ударил нещо вече. Еми, кафе. Малко по-късно. Така че, ето това изглежда вече така шлайфан. Да, и вече може да минем към процес, когато е обработено самото легло, да го припаснем към леглото. Ако искате и имате време, може да качим една главичка, да направим демонстрация как се обработва самото легло. Ако имаш... Да, и как ще изглежда обработено и необработено легло. Да, това е много важно, в принцип. И е интересно, предполагам. Прифани си са. Ето, човека си може. Ето ти свободното време направо може да идваш бате да ми помагаш. Ти, гледай какво става тук. Ти си грамотен човек, бе. Това е талерчица, тъй наречената. Това е наречената талерчица. Сега ще извадиш и пружинката. И пружинката. Ти къде слагам? Тук слагаш контейнерчето. И сме готови сега. Сега продължаваш нататък. Вадиш клапанчето. И сега този клапан е много важно да го гледаме, дори след като се изчисти. Ето, веднага мога да ти покажа една проверка по клапана, дори без да сме го изчистили. Можеш да погледнеш какъв ръб е направил в стеблото. И затова масово ние сменяваме много части и клапани, защото това нещо сега няма как да го пуснем. Да, ама примерно това, ако го оставиш сега, че работи, разбираш. То ще работи, но ще тече масло. И казват, ама тя главата е ревизирана. Главата е ревизирана, обаче харчи, тече масло и така нататък. И започват едни проблеми с клиентите. Ето това е директно бракуван клапан. Да, защото клиент казва, ама това не, те си работили до сега това. Много случаите често се случва, клиентът да каже, но колата си работеше. Обаче на гара, тя е харчила масло. Тя е харчила масло. И аз сега как да му остана на човека този клапан, при положение, че като сгубят после главата, точно. И тя ще харчи масло. Затова си се смеява, че няма как да се работи без части. То трябва хората, нали, да знаят, че няма как да стане. Момчета, изедох ви лева, да знаете. Кандидатирам се утре за привазена работа. Направо села тука. Гледай какво става. Цел живот. Ти направо си навикнал. Ти си готов. Ти си готов. Това ми излезна, бате. Да. Ето, тук ще наблюдаваме абсолютно същата работа. Ето, можеш даже без да го мериме с микрометъра, на ръка се усеща. То се вижда на око даже. То се вижда и на око, не е нужно да правим каквото ще го да било. Виж какъв пини знам, цък. Не, ти си майстор, ти имаш усет, бе. Ти си стар майстор. Стара коза яре. Абсолютно. Виж. Значи как пипаш нежно. Ако ударим едно уиски, знаеш колко още право, че пипаш. Ще центроваш. Ще центроваш, нали? Лошо с колата, иначе. Това, че го дават по телевизията, ама няма нищо, това е добре. Не си ни познават хората. Познават си ни, бе. Да. Да се правим светици и давици. Няма смисъл. Да. Няма смисъл. То излезна по-лесно. Да. Това е по-лесно. Ето реално.
И този е Сега в този случай няма значение кой откъде е, тук няма се значение ревизира кой всичко. откъде е, по принцип, защото се ревизира всичко и дори да няма проблем нали, в самия клапан, ние всичко събираме в един контейнер, защото когато мине през машината, след това има се припасват клапани, шлайфат се клапани. Така, значи до нататък. тук ще сме сигурни, че сме и за водачи, нали така? Гаранция. Сега Да. ще покажем и за водачите. Така Като мислим аз. приключиш с разглобяването Какъв магнит, бе, батко, аз бъркам ногтите, не съм си резал. и си пипаш навсекъде. Да. Ще Он е покажем. ергенския нокът, нали знаеш? Да, леко и за ушета става. Сега ще покажем и за водачите. Ай, скарам аз неко лев днеска. Ами да, нещо да фанеш надница. Ще покажем всичките тия стъпки. И ще Може на направим разглобяването. едно видео вече след когато е измита перфектно главата, почистена. Колко време и трябва да пием по едно кафе? Ами повечко и трябва, защото цикъла на ултразвука Ага. е около 3 часа. Охо. Общо взето е това. И сега вече предстои при нас процеса, почваме да вадиме главички, да си разглобяваме, да си подготвиме за утрешния ден. Епа, аз виж, че изкарах некой лев. Ти изкара някой лев, ти си готов. Сега обаче вижте как висят и чакайте да изкарат някой лев. Затова, мислим, че сме готови за сега. Горе Да, всичко вече ще добавим и материал, вече когато главата е напълно подготвена за работа. Да. Ще покажем също на хората вече, когато е напълно измита, подготвена, обработени легла. Ще покажем и тия неща, да видят за какво става въпрос, вече когато е готов и вече финалния резултат. За да може да се включим и в тази кауза, да помогнем. Еми ще се налага доста пъти. Това не е проблем, за нас е чест, че го правим това нещо. Да, ние затова сме се обърнали към вас. Да, както се казва, всичко е пари на този свят. Абсолютно. Трябва да се помага, не може само да се взимат пари. И затова се включваме и ние в това нещо, за да човека да остане доволен, на който ще помогнем. Това е много хубаво. Бако, живи и здрави. Много благодаря. И ние. И на момчета, живи Така и здрави. че Ще се видим другия път. ще се видим другия път, да. Какво се случва тук? Значи това е мотора на колата. Вече с нови ремонтни бутала. Това е мотора на Нисана. На Нисана, точно така. С нови ремонтни бутала може от тук да се видят малко. Аз нали съм го позатворил вече. Има Браво. видеоматериал, нали? То се е видяло, да. Се е видяло. Така, нови лагери, нова маслена помпа, нова верига. Сега да обърнем на тази страна само, че. Така. Пълна ревизия на главата при нашите хора и там са видяли за какво става въпрос, вече е сглобена, нали? Браво. Както оставаме, чакаме дюзите, момчетата, които записахме видео при тях. И така, общо взето ще имаме един изцяло нов мотор, който... Това финансово не си струва за тази. Да, кола не си струва, но като казано честно, тук човешкият труд е повече отколкото частите, Да. защото примерно труда за главата, да се избият всичките водачи и те ще видят момчетата как работят момчетата и колко процедури са по главата. После по блока, разпробиване, разтъргване на по-големия размер за буталата, ремонтните, Да. полиране на Това вал, е проблема. ремонта на дюзите, ремонта на помпата. Да. Турбото, те са го сменявали, с друго турбото няма да го пипаме. Знаеш, Иванка, точно тук е момента, в който ако хората няма кой да им удари едно рамо, те сами това нещо няма смисъл да го правят. Аз не мисля, че финансово погледнато има смисъл. Трудно ще, да, защото то няма смисъл, но и те всички си казват, по-добре си купим друга кола, да, обаче ти си купуваш друга кола, но някой я продава, тя е Той стара. продава заради някаква причина. И такова ремонтира никой няма да я продаде. Не. Има хора, ако си купуват нова и си продават старата колата. Това са в друга категория вече. Не говорим за такива коли до 5-7 хиляди. Да. Но повечето случаи от на ефтините коли, повечето са много зле технически. Много закърпени, минали през хиляди майстори. Между другото, тази беше правена преди това и не видях някакви такива съществени грешки. Както се казва, мръцинярски работи. Правилно както беше, понаправена, нямаше липсващи болчета, що годе, всичко беше, имаше много течове, нали? Ама те явно с времето. В интерес на истината, нали, тук трябва да бъда честен, това не е само в България практика. Практиката е и в Германия, и в Европа, и навсякъде. Автомобилите, които са по-евтини, те чисто икономически за собствениците не си заслужават да се занимават с ремонтите и пускат ги да се продават. Така че когато си купувате такъв автомобил, имайте си го винаги в предвид.
правилно. Не, няма да ни се сърдите, ако... Защото на мен този мотор ми отнема примерно хикс време да го направя, колкото ми отнема и малко повече на един по-модерен мотор, но примерно по-модерният мотор е в кола за 30-40 хиляди лева. Да, и за клиента И си там е заслужава. изгодно, за клиента Да. се служава. Така Сега че- го правим, защото нали, е с благотворителна цел. Абсолютно. Така че тук как го виждаш във времето? Сега остава само да ти... Аз съм почти готов, да, само периферията, която е почти нищо. Дюзите чакам да ми докарат, Дюзите? да мога да сложа помпата, ангренажа. И това е, турбото го имаме, монтираме и действаме, палиме и към Нончев. И към Нончев той да се позабавлява малко. И супер! Еми да. Благодаря ти. Добре. Тя от първа, когато са взели колата, е поразказала горе-долу, но тя Сега сега да разказа доста неща, между Да, другото. толкова Сега той си- вече той си човека, е да, реално собственика да го питаме. Така, вие разбрахте ли всъщност какво правим сега в момента? Аз разбрах вече, да. Съм наясно с нещата, че колата е претърпяла ремонт тук при вас. Сериозен? Основен, да. Сериозен ремонт при това. Какво ви казаха? Къде отива колата? Първоначално. Да. Първоначално сина ми я пуска, че имал тук служебни ангажименти да ги изпълнява с нея. И аз му казах, че колата е в много тежко състояние, да купих 1 литър масло и му казах да следи периодично маслото и да долива. И уж беше за 1 седмица или за 2, той не я върна колата, викам утре вечер я докарвай. И той вече хъката-мъката признава. Вика, аз се закарах в сервис. И защо? Защото заради маслото. Вика, трябва да ходя на сервис. Аз вече откачих. Викам, край, тя е блокирала тази кола, не ще става. И викам, нали ти каза да гледаш маслото, да следиш нивото, да доливаш. И тъй, признаха се накрая, вече като притиснах. То вече кой трябва? Ами не можахме. Изненада за рождения Ами да, проточи се малко по-бързо, защото се наложи по принцип да шлайфаме цилиндрите и да сложим ремонтни бутала и просто беше невъзможно толкова бързо да стане. И частите малко, като е по-стара колата и трудно се намират, но намерихме части, всичко е наред, нали? Трябваше да бъде изненада, но пак стана интересно, нали? Пак е имало напрежение, предполагам. Да, реално ти какви служебни задължения си имал тук? Какво е това? Как си го излагал бащата? Понеже ми се налага доста често да командировам и му казаха ми колата ми трябва, сега няма какво да направя, никой не може да ни се кара до там. Аз се набутах и казах, че ми трябва, че имам кола, мога, така че тази кола трябва ми ядеш, щеш, не щеш, каквото ще да става. Много добър. Браво. Да, аз реално не вярвах, че се съгласи, понеже той ще ми я даде по принцип, обаче като е в такова състояние, не вярвах, че ми я даде никога и той като каза да, аз бях на 7-то небе, викал, супер, всичко се получа. Страхотно. А най-якото знаеш какво беше? Вчера или на 1 април, на оня ден? Да. На 1 април. На 1 април тя ми беше, Ванка, прави какво искаш с тази кола, мъжа ми вече няма нерви фана и напусна, взе си багажи и си изнесе, викам, стига, викам, това не е сериозно, май. Глупости. Как ще сега? Да. Изкараха дякъла ли? Абе, аз не повярвах, как ще го е, как се тази кола си изнесе. Човек ти, лътни си. Ти остави имаш 2 месеца без кола. Ама по принцип е малко... Моля ти се, нали, при положение, че това е постоянно, непрекъснато се кара, нали, и го оставяш първо 2 седмици синът в София. София, няма да ви казвам на вас, ние сме от Севлиев. Малък град, нали, трафикът тук е безумен. Едно, че той е много неопитен, нали, шофьор. И отива в София и се приключва. Нали, мина месец, вече минава почти вторият и вече се почва. Не ме интересува, края на месец, нали, минава 31 март, отиваш и взимаш колата. Каквото и да стана, приключва, взима се колата. За така на 1 април Добре. стана и замина. Между другото, като разбрах, че се работи при тях, се успокоих. Просто аз ви следя и вас, и Seven Cars, и в сигурни ръце е колата. Вече успокоих се. Това е добре. А той Ванка какви видеа прави? Тига пасмени и това е. Моите са нискобюджетни. Трябва
трябва ми само себе си и телефон, разбираш ли са. Това ще са по-професионални. Ти си имаш екип, това накъде ние не можем да си го позволим. Айде. Добре, ами предлагам да видим колата къде е, защото сега до тук това точно говорихме, не знаем къде е колата. Сега ще погледна къде е колата и тук гледам има някакви неща, какви сте. какви сте неща? Скромно. Да се почерпите за всичко това, което... Това е малка благодарност. Той Ванката не пие. За Ванката. Искам просто това да... Искаме тия работи да ги видиш. Леле. Къде си? Ей сега, так. Ема ние казахме няма да правим реклама сега. Какви си тия работи? Това е много яко. Да. Сега. Това е за лекуване на гърлото, лукчета, за лекуване на нерви и за по-весели моменти. Вие прекалихте, това нямаше наистина нужда толкова много. Нали? Както вие правите пълно обслужване, ние скромно. Не е скромно, хич, въобще сте прекалили даже. Много яко. Наистина, браво, трогнати сме, благодарим много. Да, и ме пита дали пушим още, аз казах, че не пушим вече трети Ти не месец. пушиш, да. И аз не пуша. Не пуша вече и си се... И спестявам по 100 и колко евро на месец. Верно ли, бе? Аз не знам, че са цигарите толкова много. Това верно толкова много. И затова можах да си позволим да си вземем от Seven Cars кола. Той ги отказа преди 20 години. На неизгодни за тех условия. По-приятелски. Да, по-приятелски за неизгодни за тех условия. И така. Но това е тема на друг разговор. Най-важното с друго видео това е. Виж и тако, шоколадови коли, така ли? Аз тия много ги харесвам, тя съпругата ми взима. Ще ги разделим. Благодарим, наистина, страхотно. Ще ги разделим. Сега остава само да намерим колата, нали? И да има кола, действително. Чак с пандалка. Но каквото можахме сме да го направили. Заповядайте стария нов автомобил. Надявам се да ви служи вярно, да си вършите работа с нея. Какво е направено? Сменено. Така, бутала. На втори ремонт, понеже блокът беше много износен и това е причината, нали, за харче на масло. Така, нови биелни основни лагери, нова масляна помпа, пълна ревизия на главата, нов ангренаж, водна помпа и масло филтри. Нали? Само турбото не е сменявано, защото те са го правили преди това, нали? Си мислили, че от него е харче на масло. И се надявам сега да не харчи вече масло. Стискаме палци, а ние от наша страна едно почистване, едни нови джанти, едни нови гуми сме сложили и надявам се, че всичко е както трябва да бъде. Вие ще стартира ли? Нема ли? Ще запали, бе? Не знам. Айде, бе, бал. На 200 км от ремонта. Да, ние взехме колата, карахме я няколко дена, за да се подсигурим, че всичко е наред. Ако има глоби, към мене. Няма за сега, се излиза там в едно приложение. Да, верно. Значи се гарали както трябва колегите. Няма глоби. Страхотно. Добре. Ами, Ванка, ако искаш да направим на края на видеото, така, от моя страна аз искам да ви благодаря наистина, че ни стърпяхте малко по-дълго време от не, но няма как, имаме и други ангажименти, се опитваме всичко да направим, нали? Пожелавам ви много километри сега карата без аварийно и благодарим още веднъж, че изтърпяхте цялата мъка. И благодарим за търпението и за старанието. Много благодаря за Живи, всичко. здрави, бъдете живи и здрави. Моя микрофон опадна от теб. Ето нате друг. Така ще ти нещо. Това е. Живи и здрави и се обичайте. Абсолютно. Благодаря.